Здравейте, приятели на нашия вариант. Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 21 април 2024 година, а ние сме ви подготвили един кратък преглед на някои от по-интересните световни новини. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които събираме всеки ден. Европа започна да купува повече руски газ. Киев е против, но ще бъде сменен. Въпреки санкциите, всяка година Европа купува все повече руски газ, пише вестник Яни Сафак. Количеството природен газ, доставен от Русия за Европейския съюз през първото тримесечие на тази година, се е увеличило с 23% в сравнение с първото тримесечие на 2023 година. В същото време, от началото на 2025 година, Украина ще спре доставките от Русия за Европейския съюз, тъй като изтича споразумението за транзит на газ между руския Газпром и украинския Нафтогаз. Киев не иска да поднови този договор по явни политически причини. Други кандидати вече обаче са готови да вземат мястото на една от ключовите транзитни страни. Очаква се през българския участък на Турски поток да се осъществява директен транзит на газ на запад, без да се минава през украинската територия. Противовъздушна отбрана и снаряди за тях ще бъдат включени в американския пакет за помощ за Киев. Зеленски ще се бори за това. И ще отнеме по-малко от седмица, докато Пентагона прехвърли тези неща на Украина след гласуването в Конгреса. Тази помощ започна да се събира още преди приемането на необходимия законопроект. Зеленски вече успя да заяви, че руснаците имат повече оръжие в ръцете си, отколкото въоръжените сили на Украина, и добави, че украинското общество е уморено от конфликта с Русия. Цялата помощ ще бъде прогласувана и стъпка по стъпка ще има оръжие. Ние не само ще разчитаме на това, но и ще се борим за него, каза Зеленски. Според комика, Путин уж се страхува от украинците и от западната подкрепа, която получават. Ще се боря, естествено, защото в Киев вече са измислили как и къде да продадат тази помощ. Германия е изкупителна жертва за Украина, вярват в Китай. В Германия се надяват да убедят Пекин да окаже натиск върху Русия в името на Украина. Професор Гао Джиан от Шанхайския университет за международни изследвания обаче смята, че ако някой е трябвало да промени курса, това трябва да е Берлин, който позволява да бъде манипулиран, понасяйки най-големите разходи за конфликта. В интервю за Берлинер Цайтунг Джиан подчертава, че Китай поддържа нормални отношения с Русия и е негово право да развива и защитава националните си интереси. Критикуването на Пекин за това е неоправдано и неуместно. Освен това, Пекин винаги е готов да допринесе за преговорите между Москва и Киев, както и по отношение на европейската архитектура за сигурност. Мнозина в Китай вярват, че войната в Украина можеше да бъде избегната, ако преди две години Запада беше гарантирал на Русия, че Украина няма да бъде приета в НАТО, продължава Джиан. Но Запада постъпи недалновидно и провокира конфликта. В същото време имиджа на Германия в Китай също пострада. В Китай Германия се смята за вид изкупителна жертва за Украина, каза Джиан. Берлин според него плаща твърде скъпо за конфликта. Германия пожертва ниските цени на електроенергията. Производствените условия са се влошили, капиталите изтичат към други страни. Като цяло ситуацията в германската икономика е много лоша в момента, казва Джиан. Германия трябва да направи нещо, вместо да се оставя да бъде манипулирана, отбелязва експерта. Според него Берлин трябва да помисли за своите интереси, но и за интересите на Русия и Украина, и да предложи мирен план, защото ако едната страна винаги се придържа към принципите си, без да се съобразява с интересите на другата, няма да има мир, а ще има война. Оръжие от Съединените щати ще стигнат до Украина по-малко от седмица след гласуването в Конгреса, казват журналистите от Вашингтон Пост. Пентагона започна да съставя пакет за помощ много преди предстоящото гласуване за ускоряване на процеса. Не е ясно колко ще бъде доставката, но почти сигурно ще съдържа отчаяно необходимо боеприпаси за системите, на които украинската армия разчита най-много, включително 155-мм снаряди, използвани в натовските гаубици, и боеприпаси за артилерия със среден обсек. Също така е вероятно, че Пентагона ще предостави на Украина нов транш от средства за противовъздушна отбрана и боеприпаси.
Лондон не бърза да харчи вече отпуснатите пари за Украина. Повече от половината средства от Международния фонд за подкрепа на Украина, който се управлява от Британското министерство на отбраната, не са използвани. Причината е забавянето на издаването на договори, съобщава Guardian. 9 европейски държави създадоха организация през август 2022 година за финансиране на обучението и оборудването на въоръжените сили на Украина. Това е замислено като някакъв вид гъвкав фонд с ниска бюрократизация, управляван от Лондон, обяснява изданието. Въпреки това, от 900 милиона лири, дарени от участниците в организацията през последните две години, от които 500 милиона лири са внесени от Обединеното кралство, само 404 милиона са използвани до този момент. В същото време министрите признаха, че част от оборудването, предвидено в договорите, няма да стигне до Украина до пролета на следващата година. Британският министър на отбраната Грант Шапс активно се стреми да привлече повече държави във фонда. Но тази практика на разпределяне на средства рискува да изплаши потенциалните спонсори, смята Guardian. Оцеляването на Украина е важно за САЩ, но Европа е много по-заинтересована от това и трябва да увеличи помощта си, каза Тръмп. Защо Европа не отделя повече пари, за да помогне на Украина? Защо Съединените щати харчат 100 милиарда долара повече за войната в Украина, отколкото Европа, а между нас има океан? Защо Европа не може да сравни или да изравни парите на САЩ в помощ на страната, която отчаяно се нуждае от помощ? Както всички са съгласни, оцеляването и силата на Украина трябва да са много по-важни за Европа, отколкото за нас, но е важна и за нас. Размърдай се, Европа, заяви кандидата за президент на Съединените американски щати. Припомняме, че по инициатива на Тръмп републиканците от няколко месеца блокират отпускането на помощ за Украина. И сега, когато говорителя Майк Джонсън постави помощта за Украина в отделен законопроект, привържениците на Тръмп се противопоставят на това. Хайде, бийте се! Байдън е готов да изпрати още повече украинци на смърт. Военният конфликт смила Украина, пише автор на статия за American Greatness. От негова гледна точка, Вашингтон трябва да откаже подкрепата на Киев, тъй като американците нямат нито средства, нито морални причини за това. Въпреки това, администрацията на Байдън продължава да подтиква Зеленски. Въпреки такива очевидни проблеми във Вашингтон, като атрофията на армията, недостига на боеприпаси поради доставките за украинските въоръжени сили и нахлуването на нелегалните имигранти, ентусиастите на украинската прокси война не бързат да прекратят конфликта. Автора заключава: основният проблем на Съединените американски щати е в самия президент Байдън. Това бяха новините, върху които се спряхме днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и другата гледна точка. Пожелавам ви успешен, ползотворен и устремен ден!